И здравейте хора, аз съм Дан Толе и днеска ще направя едно клипче и ви ще ми напишете в коментарите на какво искате да игра. Може и без тая игра и без тая, защото тази като стоим клип ще се събие с това. На тая игра като снимам клип доста ще мога, защото клипът е супер слабия. И днес като играя, принцип играя на лоу графики и лагва леко, ама нормално се. Potato Man the Six of Potato Man Six да, Adventure Community искате. Counter-Strike Global Offensive CSGO. Potato Man the Six of Truth. Сега идвам хора. Така, хора, отново съм аз. Да. Съжалявам, ама без да искам си пуснах играта. Да. Ако искате да видите корем. Ще начинаме ранг на също. Така. Приветка, тройка. В някакъв далеко. Хора, ако се чуете, защо това просто направих две игри и понеже си закупих играта отново. Така. Хора, чуете сега. Значи, една история, много яка. Съжалявам, че така. Така. Значи, първо, някакъв ферал ми беше хакнал акаунта, съжалявам, ако някакъв да псува и намира и да. Значи, никой не гледа. Така. Значи, някакъв ферал ми хакна профил в Steam предишния. И да. И хора, нали, просто не целият акаунт в Steam, целият акаунт на лаптопа. Да, лаптопа, защото съм на лаптоп. Така, хакна ми целият Microsoft. Да. И после, след това, се наложи да си преинсталирам компа. След което си бях забрал регистрацията на Steam профил. Предишния. Ето имах Garry's Mod, нали, много купени игри имах. Даже и CSGO имах много. Имах 200 и няколко часа. А сега вижте колко часа имам. Преди бях Gold Nova 3 май беше. Не Gold Nova 2, Gold Nova 2. Да. И така. Да. И клипа стана супер кратки на това. Не знам защо. Така. Изберете в коментарите, пишете на тая игра или да играя. От тая. Или на та. Чакам.